Продължаваме с втора част на предаването документите. Темата днес е в деня за размисъл. Наистина трябва да помислите върху това, което с моя гост, доцент Вачков, показваме и казваме. Темата е мор по промишлените обекти на Народната република. В първа част говорихме за ранните 40-те, края 50-те години, в които обяснихме причините за тези многобройни аварии, да не се връщам. 58-ма година големия скок. Свързано е това, предполагам, с аварийността. Голям скок, не толкова в производството, колкото в злополуките. Значи, това е пак във връзка с този аспект, за който бих искал да се върна като основен, политиката на управляващите в икономиката, която е така осъществявана, че тя наистина е сериозна предпоставка за увеличаване на злополуките. Сега, аз благодаря, че ни насочвате към един момент, когато наистина има скок в злополуките. Само да кажа няколко думи на нашите зрители. 58-ма година, първоначално Хрущов лансира идеята, може би вдъхновен от идеята на Мао, да се направи някакъв впечатляващ скок напред в развитието, и Хрущов заявява, че така за кратко време Съветския съюз трябва да стане най-мощната, да мине по всички показатели Съединените щати и стане първа световна икономическа сила. Дъгнат и перегнат, както казват. Дъгнат и перегнат. Сега, разбира се, ние веднага подемаме тази инициатива. Тодор Живков веднага лансира идеята за така ускореното развитие, големия скок, от която е лансирана 58-ма, и наистина в плана са заложени невероятно неизпълними показатели. Mm-hmm. 58-ма до 60-та тази идея, така пропагандата я подхваща, но всъщност и даже тогава партията дава вече конкретни дати, кога България ще влезе в комунизм. Казва се 80-та година. Да, 20 години. Казва, сега почваме големия скок. 80-та година стигаме до това, което комунистическата теория го представя като пълното благоденствие. Комунизма, да. Там вече ще има пълно задоволяване. Тоест, 80-та година е даден като финална на граница и, както кажеш, Фукуяма, края на историята. Трябва да настъпи 80-та година. Някакъв тип комунистическо хегелианство. Да, да. Сега, обаче се оказа, че всъщност това е една абсолютно волунтаристична, абсолютно несъобразена политика, която веднага показва, че въпреки огромното така напрежение на всички ресурси, финансови, да, икономически, включително и трудови, тя се проваля и 60-та година те тихомълком прекратяват да говорят за нея. Значи от 58-та до 60-та година. Да. 60-та вече спират да говорят за нея и тихомълком веднага променят показателите на планата, да може в края на петилетка да кажат, преизпълнихме. Има ли тогава... Това не са първите зададени в началото показатели. Има ли го втурване и към кукурузника, т.е. към царевицата, нали Хрущов по това време нарежда всичко да бъде засаждано с царевица? Предполагам, че и нашите тук... Сега специално за селското стопанство нямам така поглед, но наистина се втурват да се увеличи в пъти производството за някакви кратки периоди. В Китай има уникални, бих казал, смешно трагични случаи. Мао нарежда и започва да правят доменни пещи в къщи. Да. В абсолютно. Селата почва да строят домени пещи, което е абсурдно, нали? Значи цялата политика на големия скок е един абсурд, не само в китайска среда, но и тук, макар че тук не достига размерите на кошмара, който е в Китай. Между другото, в началото на 60-те години, когато се взема решението в края на 50-те, всъщност 59-та година за строежа на Кремиковци, в мемуарите на Живко Живков, кръглата маса на Политбюро, той описва как, когато Живков, Тодор Живков, казва на Хрущов, че смятат да правят Кремиковци, той да бъде с около 200-300 хиляди тона стомана, Хрущов му казал, ама вие комбинат за стомана ли ще правите или чайник? И се започва и се прави, той е грандиозен, за който след малко ще покажа справка за състоянието му 80-те години, като стигнем до тия години. Вече Леонид Брежнев се казваше тогава комбината. Но да се върнем, тук какво се вижда се, това са по доклади на профсъюзите, които всички добре знаем, че се една структура силно контролира. Да. Но
И те са шокирани. В техните секретни доклади се пише, че работниците са поставени в изключително тежки условия на работа. Значи не се спазва никаква трудова дисциплина в името на изпълнение на тези непосилни задачи. Имам множество доклади, които казват за цял месец работниците не са получавали един почивен ден. Значи или... Шестдневна уж беше работната... Шестдневна работна, всяка неделя има нещо, което им се измисля. Допълнителен труд. Често пъти се налага да работят след 8 часа. Сега, този проблем наистина е постоянен за целия период, защото организацията в плановата икономика е такава, че там пък има едни постоянни престои. Значи, липсата на координация често пъти кара определени бригади да нямат съответните материали и стоят. Да. И тъй като има престой, след това им се налага да доработват в друго време. Но това, което се вижда, че в именно тези допълнителни часове стават най-големите катастрофи. И аз пък с интервю с един човек, работил в Кремиковци, макар и за по-късен период, за който говорим, той изгражда Кремиковци 60-те години, той е бригадир и се оказва, че има проблем, защото един член на неговата бригада, едно младо момче на 20 години, умира от токов удар. И ми обясни как е, значи нещо гръмнала някаква, включил някаква бензинова лампа, тя направила първоначално, той се сепнал и отскочил и се опрял на някакъв оголен кабел, който директно го убил. Казах, добре, това е пар екселанс, трудова злополука. Казва, защо са ви разследвали? Защото така, да, трудова злополука, обаче вика, той, това стана 2 часа през нощта, а той не трябваше да работи. А това е с бензинови лампи, за които описвате, които са некачествени. Некачествени бензинови лампи, да, които постоянно създават такива проблеми. Тоест, да, виждате, когато... Сега, и това е едното. Значи, първата голяма причина, това е да се залага на всяка цена да се изпълнява плана. И в тази връзка той се изпълнява обикновено неритмично. Значи, усиленото изпълнение на план обикновено става в съответния край на дадено 3 месеца. Това влияе на качеството по този начин. Това влияе на качеството, но айде в случая говорим за живота на хората. Когато идва време да изпълнат плана, те започват наистина да работят в разрез с всякакви трудови норми и правила. Дори така официално заложени в социалистическата законодателство. Една от знаковите катастрофи по това време, вие си описал на няколко страници много подробно. Колеги, снимки 2127. Това е наводнението, сгори град Враца, май месец 66-та година. Където сега ще видим снимките. 2127. Това може би е най-голямата индустриална катастрофа. Не, може би със сигурност. Ето сега това са снимките. Тя е над 100 души, 115 души според делото, а според спомените на хората от това време са били повече. Но тъй като... Всъщност заради манифестацията е спасила, значи, част от... Това по ирония на съдбата, млади хора са спасени, защото... Хвостохранилището рухва сутринта на 1 май. Да. И всъщност учениците от селото са били на манифестация, първомайска и част от хората са били на манифестация във Враца. Иначе жертвите щяха да бъдат силно 10 пъти повече. Вие ако беше през нощта. Западни примерно, източници, които някои от тях говорят за 2000, други говорят за 600, нали, източници, възможно е да е по-голяма от тази това число, значи, което казвате. Аз съм гледал цифрата, която е в съдебното дело. Съдебното дело, да. Сега, предполагам, че малко или повече съдебното дело се е спряло. Да, да. Но това е другият проблем. Когато нямате пък информация в едно общество, когато няма институция, която да има авторитета, че наистина казва, и хората много добре знаят, че им се крие информацията, тук, разбира се, започват вече слуховете за хилядите убити. Но те наистина биха били хиляди, ако това се беше случило през нощта, когато всички са си в къщите.
а не са били една голяма част на манифестация на 1 май 66-та година. Аз искам да прочета тук за Кремиковци, понеже стана дума. Ако искате, след това ще продължим за други конкретни катастрофи, но ми се иска да въведа и тази документална база. Ето сега една справка за противопожарното състояние на технологичния металургичен комбинат Леонид Брежнев. Вече се казва, след смъртта на Брежнев. Да, това след е Кремиковци. 81-а, да. Вижте какво пишат тези от ДС. Това са секретни документи, които, както казвате, вие не са ги чели стотици хора, знаели са ги избран кръг хора. В обектите на химическата част на металургичния комбинат се експлоатират технологични инсталации, машини, съоръжения и агрегати с отдавна изтекли производствени срокове, морално и физически амортизирани. От години не са извършвани капитални ремонти на машини, съоръжения и агрегати в химическата част на вентилационните системи. Така, справка за друг завод в София. Аз тук да кажа и на зрителите и на вас, стотици отделни заводи, комбинати съм гледал в техните масиви, няма нито един, който да е бил в нормално състояние. Противопожарно състояние на химико-фармацевтичния комбинат в София. Значи, от години е изключително лошо. Тревожно е състоянието на технологичното оборудване в цеховите за антипиретични производства. Аналогиновото производство се осъществява в крайно примитивни технически технологични производства с напълно морално и физически износени съоръжения, при повишена интензивност и крайно тежък режим на работа. Сега тук бях взел от Врачанския архив анализ за експлоатационната надежност на инсталациите в химкомбината във Враца. Това е към 86-та година. Няма още СРС, няма демокрация, няма преход. Див комунизъм е. И вижте какво пише. Основното оборудване в химкомбината Враца работи от над 20 години. Условията на работа са тежки, така, така, така. Ресурсните норми от заводите производители определено може да се каже, че не се спазват за голяма част от машините, поради липса на резервни части най-често от внос и регламентирания пробег се удължава значително. И вижте сега какво пишат тези, които са проверявали. Изпълняват се най-необходимите, най-неотложните ремонтни операции, а за останалото се гласува доверие на машината. Абсолютно. Същото нещо, ето канализационната система в много тежко състояние се нуждае от така, така, така. Много ниско ниво на специалисти. Редки са случаите на постъпване в химкомбината Враца на специалисти с висше образование. Така, например, в серовъглеродното производство няма нито един началник смяна с висше образование, в карбамидно и амонящно производство само по един. Тук предприятието за целулоза и хартия в град Мизия. Вижте какво пише там. Понастоящен се експлоатират два броя резервуари за течен хлор, въведени в действие 76-79. Същите са в състояние недопустимо за по-нататъчна експлоатация, поради напредналия процес на корозия и намалена дебелина на стените. Значи, течен хлор, който ако нали, се разбие този резервуар, това означава десетки жертви. Между другото, да отворя една скоба, такива неща има във всеки регионален архив. Аз съм донесъл десетки, но исках постепенно да въвеждам част от тях. Така, прощавайте, че... Не, аз ви благодаря, думата. Защото това, което вие показахте, то илюстрира, значи вие го показвате за конкретните случаи, да. Това, което аз говоря като общо явление на тази икономика. Като концептуализиране, значи, на конкретните факти. Точно, аз го концептуализирам, вие го показвате за практика. Значи, това, което ви казвам, на първо място, планът е света е светих. Което означава, че се бърза. Второ, качеството не се гледа. В крайна сметка нарушават се всякакви трудови закони. И най-което е шокиращо, че принципно, като стане тежка авария или така, има смъртни случаи, тогава задължително трябва да се намеси прокуратурата, да. Трябва да го разследва. И когато се стигне до... така висшите виновници, в крайна сметка обяснението е, еми той изпълнява плана. Значи в момента, в който се докаже, че той е нарушил всякакви правила и закони, но е бил в желанието си да изпълни плана, това се явява и като индулгенци. Да. Което на практика ще направи всъщност и трудна борбата с злополуките. Но да се върнем пак поетапно, да, да видим причините, които ги пораждат тези злополуки. Значи, другото, което бих искал да кажа, сбърканата така концепция да се отчита количествено всичко, без да се... Това сме го говорили, когато сме говорили за производството.
как се произвеждат неща, които в последствие стават брак и се превръщат в брак и всъщност не носят никакви. Но те гръмко се отчитат като невероятни постижения, защото са произведени не знам си какви количества. А всъщност колко реално от тези, това произведено количество е на високо качество и ефективно, това е вече съвсем друг въпрос. Има го в документите, но то пак за избран кръг от хора, между другото. Да, естествено. Но когато говорим за носталгици, хората, които са били работници или на по-ниски нива, те не са имали достъп до тази обобщаваща картина, която е имала в документите. Масово не се знае. Да. Значи това е картина, която е знаят само даже определени кръгове от управляващите. Така е. И дори не всеки има идея за цялостната картина. Mm-hmm. Той има идея за неговия сектор, какви са проблемите в неговия сектор. Но за цялостната това може би само наистина хората в Политбюро. Но, кое иска да кажа, тази ударна индустриализация, това да се отчете, се появява в докладите, че казват, за да се построи някакъв завод, да се построи някакъв обект, бърза се, за да се отчете. Особено още от времето на култа. Обещанията са за рожден ден на Вълко Червенков. Обещанията са, че ще се пусне някакъв ТЕЦ за 9 септември. И започва едно ударно производство, което много често пуска в процес обекти, които изобщо не са готови и най-вече не отговарят на изискванията за безопасност на труда. Да. И това, което пишат и в профсъюзите, до което точно тази част обикновено най-много се така подценява. Значи важното е горе-долу да построим както както пеща, не вкъщи, но нали, някакъв завод, да построим пеща, да може да почне да произвежда някаква спомага, колко е качество, и нищо, което да осигурява. Това също е една от големите. Значи имате страшно много неоголени жици. Да. Значи тоците. Някъде споменавате, че са слагани голи жици с дървени клинчета, клечки. Клечки, за да поддържат нещо като контакти. Вие представяте ли си в каква среда работят, защото се бърза да се, без да се направи всичко необходимо и както казват, това е последната грижа. Да. Що ако може да се пусне в производство, се пуска. Това, че не било обезопасено, ще го обезопасим с времето. И това масово така се е правило. Това е масово. В повечето отрасли, аз съм го виждал, например, при тунелите на магистрала Хемус, доколкото до Правец беше направена, обобщаващи доклади от 80-те години, нито вентилация, огромна пожарна опасност, написано е от шефовете тогава, които са на пожарната. Значи това много често се проявява в минното дело като един мотив, за който често го сещам в докладите, пак във връзка с това, което ви казвам. Света е светих на социалистическата икономика. Плана. Да. В края на да кажем съответния срок, било края на 3 месеца на година, за да може да се изпълни, да кажем, да се стигне някакъв проходимост на тунел или не си изкопатник, започва пак да се така, да се жертват необходимите дейности около укрепването. А тъй като укрепването забавя, значи вие като сте изкопали някаква галерия, вие за да продължите трябва да укрепите. Да. И по всички правила, ако я укрепите, това отнема много време. И няма да можете да постигнете този резултат. Така, край на втора част на предаването. Новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега. И след това продължаваме с доцент Вачков в трета част.